Здравейте, приятели! Време е да обявиме уиски на годината. Преди да започнем, само да споделя мое мнение, разбира се. Направи ми страхотно впечатление как се развива индустрията в България, как вече не са едни 50-100 човека, които преследват разни сингъл каскове, нали, говори се за уиските на по-високо ниво, въобще, нали, културата започва много сериозно да расте у нас, което може само да ме радва. Колкото повече разбираме от дадено нещо, толкова по-трудно е да ни излъжат, а пък опитите да ни излъжат са непрестанни. Така че е много приятно, когато видиш, че действително хората започват да са наясно с това, какво търсят, какво харесват и какво е окей да заплатят за определено качество, което е в бутилката. Така че може само да ме радва, когато чуя да се говори в магазина, избирайки си бутилка, хората говорят за студена филтрация, за оцветители и за процент алкохол в бутилката. Адмирации, само така. И така. Качество над количество. Това е. Някой като вземе да обяснява, ти си от тия бутилки за по 150-200 лева, да, ама ти я пиеш между 3 и 5 месеца. Тази бутилка за 150 лева. А ти отидеш да даш 1,3 за салфетки в някоя дискотека. И какво пиеш, дори не се коментира. Както и да е, пичове. Започваме. Разделил съм на няколко сектора уиски на годината и започвам с официалното уиски на годината, което, разбира се, разкошна дестилерия, която с продължителното си последователност спечели страшно много фенове през годините. Bunnahabhain 12 годишен. Буната е дестилерия, която знаеш, че ще отговори с качество, дори да си купиш travel retail от летището. Просто ако няма age statement, те ще компенсират с нещо друго и знаеш, че ще има качество в бутилката. Специално 12-ката у нас през цялата година беше на добра цена, получаваш много за парите си, 46,3% алкохол. Знаеш, че бъчвите, които са избрани, са окей. Знаеш, че не се злоупотребява, за да се изкарат някакви бързи парички и нещо да са доволни от борда на директорите. Напротив, за мен е определено уиски на годината. Много често намалено на 80 лева, по принцип цената му е 94 лева в България. Между 90 и 100, без значение. Някой път дори под 80 го намалят и получаваш много за парите си. Мое лично мнение, разбира се. Има 18-ка, ако решите да се поглезите, и 25-ца, която е разкошна, разбира се, но вече бюджета се чупи много бързо. Минаваме на следващото приятелче, което е опушено уиски на годината. При опушените уискита за мен бяха две решения, които държаха фронта през цялата година. И това бяха PC-10 и Ardbeg 10. Това са двете бутилки, които просто няма как да те разочароват. Порт Чарло от десетката, бутилирано при 50% алкохол. Разбира се, без студена филтрация и без оцветители. Който не е опитвал да намери начин да я опита. Ценови диапазон малко над 100 лева, понякога до 130, но това, което получаваш за парите си, ако сте начинаещи, не се обърквайте, че едно 10 годишно уиски трябва да струва 50 лева, аз как да дам 130.
качеството. Качеството е това, за което трябва да плащаме. Не презентации, големи дървени кутии, вътре с изкачащ египетски памук. Не. Презентацията на PC-то е брутална, безкомпромисна, както биха определили нашите коментатори по българските телевизии, и безпардонен. Абсолютно безпардонен Порт Шарлот. Разкош в бутилка. Така. Сега ще продължим с бърбан на годината. Отново още една тема, на която само мога да се радвам, че вървиме нагоре. Все повече неща се вкарват. И вносителите, и търговците си вършат чудесно работата. Имаме повече и повече неща, на които да се радваме. В моя случай, аз ще посоча за бърбан на годината Wild Turkey Rare Breed. Без значение в каква форма го намерите. Променя се вида на бутилката. Променя се вида на бутилката. Може да го намерите в зависимост от бача при различни проценти алкохол. Но винаги ще е обикновено над 55-6 до към 61. Wild Turkey Rare Breed. В случай, че не ви е много приятно изведнъж да дадете толкова пари за бърбан, опитайте Wild Turkey 100 единицата. Абсолютен разкош и ще ви даде така отправна точка дали ще ви хареса Rare Breed. Въпреки, че няма Age Statement, Rare Breed до момента не ме е разочаровал и не съм опитвал лош Rare Breed. И последно, за дестилерия на годината, ще посоча Килхоман. Килхомана, когато въобще се обяви отварянето на дестилерията, доста хора бяха на мнение, че ще се злоупотреби с това, че понеже уискито нали стана много нашумяло и се опитват изведнъж да отворят всички дестилерии и да бълват някакви бутилки, някакви релизове, Килхоман направи точно обратното. От началото още избухнаха с качество. Самия им дестилат е вкусен, ако мога така да се израза. Избират си внимателно бъчвите, внимават с презентацията, абсолютно винаги са поне на 46% алкохол. Поне това, което аз съм опитвал до момента. Много, не знам как бих я нарекал сърцата дестилерия. На мен лично отново ми е направо впечатление, че много бързо приемат обратната връзка. Тоест, дори да има нещо, Махер Бея беше така по-суров и по-младичък в един момент. Те много бързо направиха корекция. Без значение дали са сменили бъчви или са вкарали. Имайте предвид, че една дестилерия като е млада, има много ограничени възможности от към това как да се адаптира към една ситуация. Т.е. не можеш изведнъж да се обърнеш към малко по-отлежал уиски, за да го бутилираш в, да кажем, по-младата си версия, за да вдигне нивото и да стане качеството в бутилката по-сериозно. Когато си млада дестилерия, просто го нямаш като опция. И въпреки това, мисля, че се справиха страхотно и през годината отново нито един лош Килхоман не съм опитал. Така че, това е пичове. Който има време да сподели неговите уиските на годината в коментарите и да направим някаква дискусия. От мен всичко добро и успешна 2025. До скоро, пичове!